Hello, this is English for Bulgarians with Лигия Младенова. Тъй като в момента на записването на този клип ни делят 2 дни от Великден, днес искам да обясня някои неща от граматика, от лексика на английския с The Easter Story. Историята за Великден или Великденската история. Okay? The Easter Story. Англичаните казват на Великден Easter. Easter. Okay. Започваме с един въпрос. What are we celebrating on Easter? What are we celebrating on Easter? Глагола celebrate означава празнувам. What are we celebrating on Easter? Какво празнуваме на Великден? What are we celebrating on Easter? Okay? И другия въпрос е What is Resurrection Day? Какво означава друго име за Easter? Великден е Resurrection Day. Възкресение, както казват руснаците, но те казват възкресение и на всяка неделя. Това е тяхната дума. Okay. Good. What are we celebrating on Easter and what is Resurrection Day? Какво представлява Деня на Възкресението и какво празнуваме? Ако не виждате много добре на екраните си текста, погледнете долу в коментарите, целият текст е сложен долу. Okay, let's begin. Да започваме. Jesus was born as a baby in Bethlehem in Israel. The angels sang that he was the Son of God. He lived to love people, heal people, and restore their dignity. Some of the religious people sent soldiers to get and kill Jesus because they hated him. They caught Jesus, beat him, stripped him, and nailed him to a cross. He died a horrible death. It was Friday. But 3 days later, early on Sunday morning, Jesus rose from the dead. He died for our sins and brings salvation to everyone who believes in him. He gives eternal life. Okay, това е моята история. Сега малко да я раздробим. Alright. Въпросът беше What are we celebrating on Easter or what is Resurrection Day? Какво представлява Великден? Какво всъщност ние празнуваме? Okay. Jesus was born as a baby in Bethlehem in Israel. Jesus was born. Исус се роди като бебе в Витлеем в Израел. Витлеем е името на града. Jesus was born. Ще забележите, че на български казваме аз съм роден. Той е роден. Но на английски Jesus was born или I was born. Винаги е в минало време. I was born, he was born, they were born, защото това е нещо или събитие, което се е случило в миналото. Винаги запомнете I was born. He was born. Where was Jesus born? He was born as a baby, като бебе, in Bethlehem in Israel. Okay. Jesus was born as a baby in Bethlehem in Israel. Той се роди като бебе във Витлеем в Израел. Следващото изречение.
The angels sang that he was the Son of God. The angels sang. Ангелите пееха. Okay. Минало време на sing, sang. Неправилен глагол. Sing, sang. Okay. The angels sang that he was the Son of God. Ангелите пееха, че той беше син на Бога. Сега, на български може да кажем те пееха, че е. Но на английски, поради нещо, което се нарича съгласуване на времената, ако една част от изречението е в минало време и другата част трябва да е в минало време. The angels sang, пееха, that he was, че беше. He was the Son of God, че той беше Божия син. Okay. The angels sang that he was the Son of God. И още нещо. На български можем да кажем, те пееха, че беше Божия син. Нали? Става въпрос за Исус. Понеже сме го споменали по-напред. Но на английски задължително трябва да присъства подлога. They sang that he was the Son of God, защото в глагола няма окончание, което да показва рода на или числото на местоимението. He was the Son of God. He. Okay? Продължаваме. He lived to love people, heal people and restore their dignity. He lived to love. Той живееше или живя, за да обича. He lived to love. Защо love е в infinitive, в основна форма? Защото имаме to. He lived to love. Той живя да обича. Или по-добре на български звучи, за да обича. Okay, he lived to love people, heal people. Тук изброяваме в тази фраза глаголни действия. He lived to love people, heal people. What is heal? Изцелявам, да. Той живя, за да обича хората, да изцелява хората and restore their dignity. Restore. Restore е възстановявам. Той живя, за да обича хората, за да изцелява хората и да възстановява какво? Their dignity. Тяхното достоинство. Достоинство, dignity. Dignity. Всеки да каже I have dignity. Okay. I have dignity. Аз имам достоинство. Затова не върша някои лоши неща. Okay. Цялото изречение. He lived to love people. Love people. Okay. Love people. Heal people. Изцелява хората. And restore their dignity. Restore their dignity. Their техен. Okay? Притежателно местоимение. Трето лице множествено число. Alright. Продължаваме нататък. Some of the religious people sent soldiers to get and kill Jesus because they hated him. Some of the religious people, някои от религиозните хора, some of the religious people, някои от, some of the, някои от the religious people, some of the religious people sent soldiers, войници, точно така, множествено число на soldiers, войници. Sent soldiers. Тук глагола отново е в минало време. Цялата ни история е в минало време, освен изводите, ако правим такива накрая. Когато разказваме истории, ги разказваме обикновено в минало време. Some of the religious people sent soldiers. Миналото време на send, неправилен глагол, е sent. Send, основна форма, sent.
Трите форми са send, sent, sent. Това ще го видите в друго видео, където говоря за неправилните глаголи. Може да го намерите. Sent soldiers. Изпратиха войници. To get and kill Jesus. To get. Get означава вземам, хващам. Okay? Това е директното му значение, макар че get, запомнете го този глагол, с него може да образувате толкова фразеологични фрази, че почти всичко да кажете. Get. Но в случая е директното му значение to get Jesus, да го хванат. To get Jesus and kill him. Kill. To get and kill Jesus. What is to kill? Убивам. Okay. Значи, някои от религиозните хора изпратиха войници да хванат и да убият Исус. И не е свършило изречението. Because they hated him. Защото го мразеха. Hate. Нали? I love, обратното е love, hate. Opposites. Love, hate, opposites. Обратно, противоположни по значение. Защото го мразеха. Because, както ви казах, не можем да кажем го мразеха без да има подлог, защото because they, трябва да има подлог, they hated him. They hated him. Кого мразеха? Him. Okay? Him е форма на местоимението he. Okay, в отговор на въпроса, кого? Whom did they hate? Okay, they hated him. Because, защото. Because they hated him. Okay, айде повтаряйте след мен. Some of the religious people sent soldiers to get and kill Jesus because they hated him. Нататък. They caught Jesus, beat him, stripped him, and nailed him to a cross. They caught Jesus. Помните си глагола catch от неправилните глаголи. Catch, caught, caught. Това са му трите форми. Catch, caught, caught. Също означава хващам, както и get. Catch. Okay? Минало време caught. They caught him. Те го хванаха. They caught him. Caught him. Okay, хванаха го. Beat him. Beat him. Биха го. Beat и трите му форми са едни и същи. Beat, beat, beat. Също е неправилен глагол, но трите му форми са едни и същи. Beat, beat, beat. They caught him, beat him, stripped him, съблякоха го, stripped him. Вижте, strip, тук е правилен глагол. И как се образува минало време на правилния глагол? Когато прибавим окончание ed. Strip, сегашно време, stripped, минало, stripped, не stripped, грешно, stripped. И още една особеност има тук, глаголи, които завършват на единична съгласна, както strip. Когато прибавяме наставка, в случая ed, последната съгласна се удвоява. Stripped, pped. Okay. Stripped him and nailed him. Nail означава гвоздей, но също така означава заковавам. Nail. Nailed him. Вие ми кажете, nail правилен или неправилен глагол? Точно така. Правилен. Добавяме ed, за да образуваме минало време. Nailed him. Заковаха го. Nailed him. Nailed him. Nailed him. Alright. To a cross. Заковаха го на кръст. Okay. Nailed him to a cross. Цялото изречение. They caught Jesus, beat him, stripped him, and nailed him to
A cross. Понякога в разговорната реч няма да чуете across или неопределителния член за да поставим акцент, в разговорната реч може да го чуете A cross. A е както буквата от азбуката. Произношението както в азбуката. Иначе казваме nailed him to a cross. Нали? Така е по правилата. Но за да сложим допълнителен акцент, може да кажем nailed him to a cross в разговорната реч. He died a horrible death. Wow. He died. Die е сегашното време на глагола. Died, вижте как се пише, D-I-E-D е минало време на глагола с окончание E-D. Само че в случая слагаме само D, защото буквата E вече си я има. He died a horrible death. Horrible, what is horrible? Ужасен. Ужасен. Death, death, смърт. A horrible death. A horrible death. Ужасна смърт. Сега буквално се превежда той умря ужасна смърт. На български казваме обикновено той умря с ужасна или чрез ужасна смърт. He died a horrible death. Horrible. Horrible идва от думата horror, съществително. Horror movie, филм на ужаса, чували сте сигурно. Horrible. Horrible death. И последното изречение в този параграф е It was Friday. It was Friday. Минало време. It was Friday. Беше точно така. Петък. Нали? Не сте забравили, че дните на седмицата в английски език се пишат винаги с главна буква. Friday, capital F. It was Friday. Всичко това се случва, събитията се случват on Friday. On Friday. Нали? Когато казваме дните на седмицата, кога се е случило нещо, on Friday. Но в случая it was беше петък. It was Friday. Нашата история продължава тук. But 3 days later, early on Sunday morning, Jesus rose from the dead. But 3 days later, 3 дни по-късно, later, дайте да упражним тая дума, later, later, или както британците казват, later, later, later. 3 days later, 3 дни по-късно, later, може да чуете фразата see you later, ще се видим по-късно. See you later, същата думичка, but 3 days later, какво се случи? Early on Sunday morning, early, рано. Later е по-късно, early, рано. Early on Sunday morning. On Sunday, вижте отново ден от седмицата, неделя, Sunday и отново пише се с главна буква on Sunday morning. Сега има една особеност. В английски е възможно съществителни без никаква промяна да играят ролята на прилагателни, когато са пред друго съществително. Не всички, но в много случаи. On Sunday morning. Щом е преди morning, Sunday преди morning, автоматично става прилагателно. В неделната сутрин. В неделната сутрин, буквално. Сега може по-свободно да го преведем в неделя сутрин, нали? Но в случая играе роля на прилагателно. Early on Sunday morning. Рано в неделя сутрин. Jesus rose from the dead. Исус възкръсна от мъртвите. Rose е минало време на rise. Rise може да означава за слънце. Ако кажем the sun rises, изгрява. Може да означава станете, нали? Rise from your seats. Станете от местата си. Минало време rose. Почти като роза, да. Направо се пише като роза и се произнася. Rose from the dead. От мъртвите. Възкръсна от мъртвите.
Rose from the dead. Rose from the dead. Леле, научихме 3 думи, свързани с смърт. Ето глагола died. He died a horrible death. Умря. A horrible death. Смърт. Death. И тук мъртвите dead. Die, death, dead. Окей. И последния параграф. He died for our sins. He died. Пак минало време. Died. Говорихме за този глагол. For our sins. За нашите. What is sin? Грях. Точно така. За нашите грехове. He died for our sins. And brings salvation. And brings salvation to everyone who believes in him. Тук имаме един граматичен феномен. He died for our sins. Той умря за нашите грехове. And brings salvation. И носи спасение. Защо? Започнахме с глагола died, а тук имаме brings, сегашно време. Brings salvation. Носи спасение. Ще ви кажа защо. Защото действие, което се е извършило в миналото, има резултат и ефект в този момент и продължава този резултат да има действие. Brings salvation. Носи спасение. Не е носил само тогава, а сега продължава да носи. Brings salvation. Нали, не точно в този момент, а периодически, който откликне. Brings salvation to everyone who believes in him. To everyone. На всеки. За всеки или на всеки. Who believes. Който вярва в него. In him. To everyone who believes in him. Искам да обърна внимание на още нещо. Believes, сегашно време, който повярва, сега в нашето време или когато и да е, вечна истина. In him. Everyone who believes in him. Who означава кой, нали? Имаме едно видео с въпросите с WH. Означава кой. Но в случая, понеже няма да влизам в подробности, подчинено изречение, граматични, who в случая пояснява това, което сме казали. Everyone, думата everyone. Who believes. И не означава кой, а означава който. Значи who или въпросната дума в този случай, когато пояснява някаква друга в подчинено изречение, може да означава и който, не само кой. Вижте, английски е много гъвкав език и много повече се движат думите без промяна, отколкото в българския. Не знам в другите езици как е. He died for our sins, умря за нашите грехове, and brings salvation to everyone who believes in him. Носи спасение на всеки, който вярва в него. Everyone who believes in him. И последното изречение. He gives eternal life. He gives. Той дава. Ето пак сегашно време. He gives, защото това е следствието, това е което се случва сега. He gives eternal life. Eternal life, вечен живот. Eternal life. Eternal life. He gives eternal life. Сега ще ви прочета цялата история, the Easter story, великденската история, в нормална реч. Ready? Ако искате, давайте заедно с мен. Alright? What are we celebrating on Easter? What is Resurrection Day? Jesus was born as a baby in Bethlehem in Israel. The angels sang that he was the Son of God. He lived to love people, heal people, and restore their dignity. Some of the religious people sent soldiers to get and kill Jesus,
because they hated him. They caught Jesus, beat him, stripped him, and nailed him to a cross. He died a horrible death. It was Friday. But 3 days later, early on Sunday morning, Jesus rose from the dead. He died for our sins and brings salvation to everyone who believes in him. He gives eternal life. И в неделя ще се поздравим. Happy Easter! На български казваме Христос възкресе. Те казват Happy Easter. Англичаните. Според мен по-правилно е да казваме Happy Resurrection Day. Alright? Bye!